Здравейте! Започва EY Podcast. Помните ли колко полемики предизвика въвеждането на регламента на GDPR или така наречения общ регламент относно защитата на данните? От тогава до днес вече изминаха 7 години, а предстои въвеждането и на нов законов регламент, този за изкуствения интелект. Какво постигна GDPR-а? Защитени ли са по-добре нашите данни? Какви са първите задачи, които компаниите трябва да адресират, свързани с изкуствения интелект? Започваме разговор сега с Таня Стивасарева, регионален директор в EY. И всъщност Таня отговаря за защитата на данните, управлението на риска, свързан с данни и изкуствения интелект в един огромен регион от 29 държави. Здравей! Здрасти, Дени! Аз и ти в момента правим запис пред камера. Този запис ще бъде разпространен в нашите канали. Достатъчно ли е, че ти седиш срещу мен или трябва да има някакво допълнително споразумение между нас, ти да си се съгласила писмено? Щом аз съм тук, значи съм съгласна данните ми да бъдат споделени от Ernst по начин, по който сме се разбрали, че ще бъдат споделени. Дали трябва да има писмено съгласие? Не е необходимо да има такова. Самото ми присъствие показва недвусмислен акт на изразено съгласие. И закона допуска по този начин да се документира неформалното съгласие. Така че на лице е моето съгласие данните ми да бъдат споделени от Ernst в социалните медии. Но това, което е много важно тук е така даденото съгласие да бъде информирано. И това е условие за неговата валидност. Информирано съгласие е когато аз знам какво точно ще се прави с моите лични данни. Именно визията ми, гласът ми, това, което казвам. И аз в този случай знам, че видеото ще се излъчи в социалните медии, в сайта на Ernst. Но ако, да кажем, ти си ме поканил тук и си ми казал, Таня, нека направим това видео за моята лична колекция. А го използвам за друго. А го използваш за нещо друго, тогава очевидно съгласието няма да бъде валидно, защото аз не съм била информирана за това как точно ще се използват моите лични данни. И от тук последици за мен, ако ти не си съгласна? Потенциално последиците може да са някакви вреди, които аз мога да претърпя. Например, аз съм тук днеска, ти пускаш в Фейсбук видеото, мъжа ми не знае, че аз съм записвала днес подкаст, вижда го, става скандал, развеждаме се, взима децата, взима колата, взима жилището. Ето едни вреди, които аз съм претърпяла от това, че не съм взела информирано решение. Примерът очевидно е преекспониран и преувеличен, но това, което искам да илюстрирам е колко важно е съгласието да бъде доброволно дадено и да бъде информирано, да знаем точно какво ще се прави с информацията, която даваме за себе си. Сигурен съм, че в живия живот има наистина доста крайни примери, така че интересен пример. Друг въпрос от ежедневието на много хора. Искаме да се свържем с компанията Хикс. Намерили сме имейла на шефа, много трудно, но сме го намерили. Искаме да му изпратим маркетингово или SEO съобщение. Имаме ли право на това? Зависи. И понеже съм юрист, така отговарям. Това е тема не само за личните данни, което е потенциално имейла на шефа, в който става ясно как се казва той, но и въпрос за така наречените непоискани търговски съобщения. Има две решения на тази тема. Едното решение е, че непоискани търговски съобщения, имейл маркетинг наобщо, може да се изпраща само с предварително съгласие на лицето. Това е решението в много европейски държави. Другото решение е, че не е необходимо да бъде събрано предварително съгласие. Достатъчно е да бъде предоставен един лесен начин на хората да се отпишат от твоята база данни за маркетинг, без да е необходимо да са дали съгласие за маркетинг. Това решение е решението в Америка и в UK. В България решението в момента е смесено. От 2021 година с една промяна в дефиницията на потребител в Закона за електронните съобщения, всъщност начина, по който в момента е регулиран въпроса в България е следния. На физически лица маркетинг може да се изпраща само с тяхното предварително съгласие. Как стигаме до тях, ако в смисъл аз трябва да им пратя нещо, за да знаят те за съществуването ми? Значи, ако използваш техния корпоративен имейл, това би бил имейла, който те използват за упражняване на своето занятие, търговска или професионална дейност, и имаш право да им изпращаш
търговско съобщение, без да е на лице тяхното предварително съгласие, само да им предоставиш възможност за лесно и бързо отписване от твоя маркетинг лист. Това е, ако е корпоративен имейл. Ако от домейна се вижда, че всъщност този човек е служител на конкретна компания. Това е решението в момента. Но има един много важен нюанс, който е следния. За твои съществуващи клиенти, за съществуващите клиенти на компаниите, може да се изпраща имейл маркетинг, ако става дума за същите или сходни стоки или услуги, и ако отново предоставим възможност на хората да се отпишат по лесен и бърз начин. Не е необходимо да има съгласие, ако те са ваши съществуващи клиенти. Може ли незнанието да е оправдание? От теб разбрах, че в България имаме така наречения регистър на имейлите на юридическите лица, които не искат да получават директен маркетинг. Хората масово не знаят това, т.е. това може ли да е оправдание за тях? Не може да е оправдание. Незнанието на закона не оправдава действията, които потенциално противоречат на регулацията. България е една от малкото държави в Европа, които имат такъв регистър. Той се поддържа от Комисия за защита на потребителите. И какво значи това за компаниите? Компаниите, които изпращат директен маркетинг, е много важно предварително да проверят дали някой от техния списък не е регистриран в регистъра, който забранява изпращане към тези имейли или домейни. От друга страна, ако това, което компаниите могат да направят, е да регистрират своят корпоративен домейн, например ey.bg.com, в този регистър, ако бихме искали никой от нашите служители да не получава непоискани търговски съобщения. Но къде е границата днес, Дени, с непоисканите търговски съобщения? Днес, като влезнеш в Google акаунта си или в Viber, всъщност ти, даже като част от реклама, те са маскирани като съобщения, но са рекламни съобщения. И това е цената, която ние всички като потребители плащаме, за да използваме безплатните услуги на тези търговци. Важен факт е, че моделът на Мета плати или се съгласи, който тя въведе през 2023 година с Фейсбук, не беше одобрен от Европейската комисия и Мета получи глоба от 200 милиона евро по закона за цифровите пазари, по Европейския акт за цифровите пазари. По същия акт Apple получи глоба 500 милиона евро за това, че не позволява на разработчиците на приложения да използват алтернативни канали за разпространение, различни от Apple Store. Това са огромни суми. Дори за такива гиганти. Факт. Глобите са наистина много големи и за всеки, който следи сферата, е очевидно, че големите технологични компании обират най-високите глоби. Откакто съществува GDPR вече 7 години, има 2300 глоби на обща стойност 5 милиарда и половина. Най-голямата глоба наложена е за Мета 1 милиард и 200 милиона евро за трансфери на данни от Европа към Америка. Амазон, друг технологичен играч, в 2021 година в Люксембург получи глоба от 746 милиона за незаконосъобразно използване на лични данни за целева реклама. Има още много примери, но глоби в милиони, стотици милиони евро получават Meta, LinkedIn, Uber, TikTok сега за трансфер на данни към Китай. Изключително сериозни суми за бизнеса. Вече на няколко пъти спомена Европа от една страна, Америка от другата страна. Очевидно има голяма разлика. Каква е тази война между двата континента и защо е важно къде са данните? Когато GDPR влезна в сила преди 7 години, тя наложи един международен стандарт за защита на данните. Аз работя в регион от 29 държави и 15 от тях са неевропейски. Държави извън европейската общност. От Европа, от Азия, само 2 или 3 от тях нямат законодателство, което рефлектира GDPR. Всички останали са приели такива локални национални закони, които почти изцяло
транспонират правилата на общия регламент в тяхното национално законодателство. Това е различно в Америка. В Америка няма, с изключение на някои щатски законодателства, няма един такъв изчерпателен закон, който регулира защитата на данните. Даже не би било преувеличение Дени да каже, че данните в Америка не са защитени. Със сигурност не е така, както са защитени в Европа. Това създава за американските компании задължение да положат допълнителни усилия, ако искат да предоставят услуги и стоки на европейския пазар. Това струва пари, отнема време и съответно води до допълнителни тежки изисквания за американския бизнес. Налагането на GDPR като национално законодателство в толкова много неевропейски държави бе нещо, към което се реферира като брюкселски ефект. Тоест, европейска регулация, и това го виждаме не само в областта на личните данни, изобщо в технологичната сфера и в други области. Европейска регулация, която се приема от другите държави и които започват да въвеждат законодателство сходно на европейското. Сега виждаме нещо, което някои хора наричат Вашингтонския ефект, което е силния натиск на Америка към Европа да започне да мисли за ограничаване или смекчаване на тази изключително взискателна регулация, особено в сферата на технологиите и регулирането на изкуствения интелект. Закон за Европейския акт за изкуствения интелект беше прият преди няколко години, ще влезне в сила до година август 2026. Има огромен натиск от американските технологични компании, подкрепени от американското правителство, към Европа за отлагане влизане в сила на акта за изкуствения интелект, за поставяне на пауза или изобщо за промяната му, още преди той да е влезнал ефективно всичките му разпоредби в сила. Не иска да се повтори същото като с GDPR-а. Именно, но това е още по-важно от GDPR, защото регулацията на изкуствения интелект, степента, в която го прави европейския регламент, според американски технологични компании забавя технологичния прогрес и пречи на иновациите. Така че те имат огромен интерес, ако искат те искат да оперират на европейския пазар, този акт да не е толкова строг, да не влиза толкова скоро в сила, за да имат повече време да се подготвят за него. Но по-рано тази седмица, т.е. съвсем скоро, Европейската комисия излезна с официална позиция, в която каза, че няма да има пауза на акта за изкуствения интелект, няма да има забавяне, няма да има промяна, така че за сега се очаква той да влезне в сила, както е планирано август 2026 година. Задължително ще ни разкажеш повече за регламента за изкуствения интелект, но връщам те съвсем една стъпка назад за GDPR-а. Твоите наблюдения, той свърши ли си работата и доколко бизнеса видя ползата му, защото и ти самата каза, усеща се като тежест, сякаш, отстрани. Защо GDPR е важен за бизнеса? Някой би казал заради високите глоби и сигурно е и така. Аз мисля, че не е само това. Обещанието за privacy е важно за потребителите. Privacy започва да се превръща в продуктова характеристика, която продава. Виж рекламите на Apple, на Google. Хората искат да знаят и да имат контрол върху това, как големите технологични компании използват данните им, как правителствата използват данните им, как работодателите им използват данните им. В същото време, за компаниите с навлизането на изкуствения интелект, за компаниите става още по-важно това да имат достъп до данните, за да могат да обучават своите езикови модели, за да могат да подобряват услугите и стоките, които продават, за да могат да правят анализ на пазара, който да им позволява да бъдат конкурентно способни и бързи. Така че за компаниите ще продължава да бъде важно да имат достъп до информацията и да могат да я използват спрямо техните нужди. Хората искат да са сигурни за това, че те могат да управляват данните така, както намерят за добре. Така че ще продължаваме да виждаме едно напрежение по тази линия и убедена съм повече регулация.
Ето сега, например, миналата седмица Европейския парламент обяви нова директива, предложение за обсъждане на нова директива за алгоритмичното управление на системите на работното място. Целта на тази директива е да регулира начина, по който работодателите ще използват изкуствения интелект, алгоритмите на работното място при взимането на важни решения, които касаят служителите. Например, решения свързани с наемането на персонал, решения свързани с повишението на служителите или с прекратяване на техните договори. Изкуственият интелект вече наистина е буквално част от ежедневието ни, работим с него. Доколко обаче това може да бъде контролирано и трябва да бъде контролирано? Докъде може да се простира този контрол? Технологичният прогрес винаги ще върви по-бързо от регулациите и от закона. И това е нормално и закономерно. Така е било. Но с навлизането на изкуствения интелект, нашето общество, професиите, работата и бизнеса ще се променят съвършено много. Някои професии, няма да кажа ще изчезнат, но ще се променят много. Например, преводаческите услуги. Кога за последно си плащал, за да използваш, за да преведеш документ? Да, трябва да е някакъв много специфичен текст, който да искаме да бъде шлифован допълнително. Да бъде легализиран потенциално, но това пак е една валидация на акредитацията, на печата, не толкова информацията. Днеска всички имаме достъп до възможност да преведем всякакви текстове на буквално всеки език, който съществува. Юридическата услуга. Аз съм юрист и традиционната юридическа услуга, която съществуваше на пазара, беше да прочетем закона, да анализираме ситуацията на клиента, да му кажем как спрямо неговите нужди, той как може да подходи, какви са възможностите за прилагане на закона, какви са рисковете, които стоят пред него и той на базата на това да вземе своите бизнес решения. Аз не съм убедена, че тази услуга още дълго време ще бъде на пазара. Просто защото днес с ChatGPT може да направиш това точно за 5 минути. Можеш да го попиташ, но той може да сбърка. Той може да сбърка. Плюс това трябва да знаеш точно какво да го попиташ. Така че аз не казвам, че няма да има нужда от нас. Очевидно, да, ти за да можеш да общуваш, да знаеш какво да го попиташ, ти е необходимо да имаш правилния контекст и знания. Така че това ще е предизвикателството пред всички нас. Така да интегрираме тая технология, да можем да използваме нейните невероятни възможности, които предлага и да адаптираме своята работа по такъв начин, че тя да отговаря на нуждите на пазара и на бизнеса. А регламента в каква дълбочина ще навлезе? Какво ще регулира реално? Регламента той регулира всички системи, които са с изкуствен интелект и той ги разделя на 4 типа системи спрямо от техния рисков профил и определя какви са задълженията спрямо това каква е системата. Има системи с минимален риск, с ограничен риск, високорискови системи и системи, които са с недопустим риск. Системи с недопустим риск очевидно са недопустими на европейския пазар. Те са забранени и не могат да бъдат при никакви обстоятелства използвани в Европа. Даже правилата на регламента, свързани с недопустимите системи, вече са в сила от февруари месец 2025 година. Най-голямото предизвикателство очевидно ще бъдат високорисковите системи, като изискванията за тях са изключително съществени, т.е. компаниите, които искат да въведат в своята организация или да пуснат на пазара една система с изкуствен интелект, която регламента квалифицира като високорискова, трябва да се изправят пред изключително сериозни стъпки за оценка на риска, за външна акредитация, за регистриране на тази система в централна база данни европейска и така нататък. И това да периодично да има осигурен наблюдение от човек, така че да е сигурно, че решенията не се взимат автономно само от технология и така нататък. Така че най-големите предизвикателства пред компаниите, които аз виждам в момента, са да създадат вътрешни процеси, с които да могат да идентифицират
системите с изкуствен интелект, които те ще разработват, ще купуват от външните доставчици или ще работят със свои клиенти и партньори, да имат надежна система за идентификацията им, те високо рискови ли са, ограничен риск, минимален риск, съответно да приложат законодателството. И изключително важно е да могат да направят това бързо и ефективно, защото скоростта, с която тези технологии ще се наложат на пазара и се налагат на пазара е несравнима с нищо, което сме виждали до момента. Няма да има никакво време за компаниите да чакат, да се чудят, да преценят, да анализират. Наистина трябва за да бъдат... Пазарният натиск е огромен и за да могат да бъдат сериозни участници на пазара, трябва да се ангажират с изкуствения интелект по един отговорен и етичен начин. Разговор със сигурност с продължение. Благодаря ти, беше ми много интересно. Таня Стивасарева за защитата на данните ни и как изкуственият интелект вече е част не просто от ежедневието, от бизнеса ни и трябва наистина да обръщаме сериозно внимание какво и как правим. А вие не пропускайте следващия епизод на EY Podcast. До скоро!